Здравейте, приятели! Това е моето второ видео, където правих барбани. В първата част говорих италиански, сега ще го кажа на български. Ще свирим на барбани. Ако ви харесва видеото, оставете един лайк и се абонирайте за канала. По-нататък ще ви обясня малко повече за нотите, на какво мога да свира. Ще ви покажа какви инструменти имам музикални. И още така по-нататък. Както видяхте в първото видео, че второто ниво не може да се отвори, сега ще играем отново на първото. Така че трябва без това да ви покажа първата част, да ви я кажа само че на български. Аз знам и български и италиански, затова като мога да го таковам на два езика. На български и италиански, така разбират и българите и италианците. Започваме. Сега на всеки един телефон излизат реклами, това е Лео Меси. Вие пишете долу в коментарите за кой сте, за Лео Меси или за Роналдо. Аз съм за Роналдо. Това е моето първо видео, приятели, отново ви казвам. Моля ви, оставете един лайк, приятели, моля ви. Поне да стигнем 100 лайка. Не, приятели, сбърках. Връщаме отново играта. Че сбърках това, аз тропам, приятели, ако искате ми вервайте, мога да се изтеглите играта. После ще ви кажа как се казва играта. Чувайте. Пак съм сбъркал и не знам дали ще бием. Още съм вече 50, приятели, и не знам дали ще бием. Его пак пропусках едно. Его, приятели, не сме били. Но няма нищо. Трябваше да сме 499 и 4. Трябва да сме. Не, 9000 мисля, че трябва да беше. Ма ето, видяхте, приятели, ще играем втора част, дай. Like swinging vines, swing my heart across the line, and my face is flashing signs. Take it out and we shall find. Oh, but I'm not that old, young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold, just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. I feel something so wrong, doing the right thing. Could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Да, приятели, пропуснахме и втората част, не можехме да направим, но второто я направихме. Аз бех бил на тази игра, приятели. Така че, само че сбърках. Тези реклами направо се побъркаха, приятели. Всеки знае от вас, че като играе на видео ли чеше да гледа, ама на игри ли, винаги тези реклами излизат през една минутка. Защото в момента и сестра ми снима видео. Сега в момента сме свършили. Затова, приятели, по-нататъка ще ви обясня за нотите. Малко по-нататъка, приятели.
ще ви направя да знаете и нотите, и вати, оновати. Аз имам инструменти. По-нататък ще ви ги кажа, айде. Това е изненада. По-нататък ще ви ги кажа, ще ви покажа, ще свира на текст, ще ви покажа нотите, ще ви науча на нотите. Ако ви харесва видеото, моля ви оставете един лайк и се абонирайте за канала. И не забравяйте да пишете долу в коментарите дали сте за Лео Меси, дали сте за Лео Роналдо. Пишете долу коментарите. 5, 4, 3, 2, 1 и 0. Чао от мене. Харесайте видеото. Чао!